Сега в студиото ни гостува Иван Гарелов. Добър вечер. Здравейте. Да се върнем към Съединените щати. Скандали, записи, обиди, лични нападки. Всичко се нагледахме в тези няколко месеца. Как и защо спечели? Първо искам да кажа, че за мен това не е изненада. Аз от пролета казвам, не подценявайте Тръмп. Ние имаме навика, още си спомням, когато Рейган беше кандидат за президент, тогава му се присмихаме, който е второстепенен актьор, това и това, пък видяхме, че преобърна света. Да. Тръмп е изразител на тези американските традиции в най-силния смисъл на думата. Той е противник на глобализма, на либералната икономика. И недоволството на американците от това, което тяхно жизнено състояние, те не са доволни. Така е. Сега, американците не оценяват един кандидат, както ние европейци. Ние ги гледаме дали ще прескочим трапа или не, и война ли ще има или не. Те си гледат от друга гледна точка. Него те виждат вършене към своите ценности. Но възможно ли е той да изпълни тази амбициозна предизборна програма? Защо и да как ще се отрази това на външната политика? Той обещава много работни места, обещава големи инвестиции. Това е така наречената политика на изолационизъм. Когато Америка се отдърпва световните дела, не праща войски на всяка там място горещо, а концентрира усилията си вътре в страната. В този случай как това ще се отрази на България? Като говорим за външна политика? Значи, ние сме много малки, за да смятаме, че Америка ще почне да провежда някаква много по-различна политика спрямо България. Но при сегашната конкретна ситуация в България, някои хора трябва малко да се замислят. Защото много от... Сега, ние се влияхме доста от либералната интелигенция в Холивуд, нали, която по традиция за демокрацията. Винаги не е специално в този случай. И освен това, една значителна част от хората, които формират общественото мнение у нас, са свързани с досегашната администрация по един или друг начин. Не искам да навлизам в подробности. До такава степен, че се ангажира с Цецка Цачева, се ангажира с това да говори, че тя вярва и очаква Хилари Клинтон да управлява. Това си е гаф. Никога преди избори не се прави така. Поредния им гаф. Но смятам, че ще донесе някои сътресения във външната политика, независимо кой ще спечели изборите. Независимо кой ще спечели изборите. Промените, които ще направи Тръмп в отношенията си с Русия, в отношенията си с Европейския съюз. Сега, едва ли не в тази ситуация Европейския съюз ще се окаже, че по-така агресивен спрямо Русия, отколкото Съединените щати, макар че до сега обратно те ги тласкаха. Всичко това трябва да наведе до някакви корекции в нашата време. Предстои да видим какви ще бъдат те. А сега нека да видим какви са реакциите на българските политици към тази променена ситуация днес. Да си честитим нови американски президент. Америка обновява политическата система през подобни революции срещу статуквото периодично. Като реакциите винаги са били такива, все едно света свършва. Такива големи държави трудно допускат много резки обрати. Там администрацията има голямо значение. Разбира се, тя също ще претърпи промени. Но ние сега живеем в един твърде несигурен свят. Тръмп няма този политически опит. Но пък да не забравяме, че Америка вече веднъж избира своя неизвестен артист в лицето на Рейган. Между другото, който се справи пък изключително добре. Аз се надявам той да прекъсне тази агресивна политика по създаване на конфликти с цел стабилизиране на американската икономика. Всички институции в Съединените щати работят прозрачно. Те имат много ясен изграден механизъм на функциониране, което дава възможност действително да бъдем спокойни при всякакъв развой на президентската кампания в Съединените щати.